Един млад българин заминава за Прага, за да учи музика, с парите събрани от неговите съграждани. Кой е той, ще ни разкаже Калина Байрактарова. Има неизживяна класика и романтика у нас и тя зее като дълбока пропаст. Все пак погледът ни трябва да бъде обърнат към богатия ни национален фолклор, върху който очакваме да се изгради нова художествена музика, с всемирна стойност, но българска. Това са думи на големият български композитор Добри Христов. Роден е във Варна преди 145 години. Още от дете обиква музиката. Учи се да свири на флейта и цигулка и намира най-разнообразни начини да се самообразова. На 16 годишна възраст започва да композира, а след като завършва гимназия е назначен в родния си град като учител. Добри Христов усеща огромна нужда да усъвършенства музикалната си подготовка и успява да замине за Прага с помощта на родолюбиви варненци и малка общинска стипендия. Там той учи при Антонин Дворжак. В лицето на Дворжак и смета на Христов вижда съмишленици, композитори-патриоти, които учат студентите си да черпят от съкровищницата на своя национален фолклор. През 1907 година Добри Христов пише овертюрата си Ивайло. Спечелва конкурса по случай откриването на сградата на Народния театър в София и се премества да живее в столицата. Тук основава певческото дружество Родна песен и продължава да се занимава с педагогическа дейност, Държавното музикално училище и Музикалната академия, а по-късно става и член на Българската академия на науките. По време на Балканската и Първата световна война, увлечен от общия националистичен подем, композиторът пише много маршове и патриотични песни. Сред тях е едничък Чуй се вик, която по-късно Панчо Вадигеров използва за тема на своята рапсодия Вардар. Негови ученици са Петко Стайнов и Марин Големинов. При Добри Христов мелодията е основен изразен елемент, а мелодическия му дар се изявява най-пълно в хоровата песен. Като цяло, историческото значение на Добри Христов за българската музикална култура е огромно. Въпреки неблагоприятните условия, в които учат, живеят и творят основоположниците на нашата професионална музика, те оставят след себе си дълбоки следи.